Казвам се Валери Мацанов и съм тук да се присъединя към инициативата на СТСБ да засадим 17 български маслодайни рози Дамасцена. Те са символ на 17-те цели на ООН. Българската маслодайна роза е национално и световно богатство. Тя е символ и световен символ на ценността, на доброто, на нежността и на всичко това, което ни кара да бъдем човечни. За мен е важно да възпитаваме децата ни още от малки в тези ценности.